Кметът на Старо село Теодора Стоянова, избрана с листата на Националния фронт за спасение на България, понякога се превръща и в медицинско лице, за да измери кръвното на предимно възрастните жители, дори да обгрижи покойниците. И въпреки недоброто стартово финансово състояние на общината в началото на мандата, за 3 години бяха направени няколко важни подобрения в селото. Беше решен дългогодишен проблем с липсата на редовен автобусен превоз в населеното място, в центъра на населеното място, като към момента през делничните дни влизат 4 автобуса на територията на селото, а също така имаме и 2 автобуса, които влизат събота и неделя. До асфалтирана една от най-използваните улици и решен проблемът с години неремонтиран водосток. Остават няколко много трудни за решаване проблеми, които не отчаиват Стоянова. Разбира се, имаме много какво да желаем по повод отводняване на селото и канализация от канали, която опасва цялото село и е в много тежко състояние. Там също би било добре да има инвестиции и възстановяване на съществуващите микроканалчета, мрежа, която минава през цялото село. От сериозен ремонт има нужда сградата на самото кметство и театралния салон. За сега без последствие остават докладните на кметицата за стопанисването и експонирането на могила, разкрита от покойния археолог Китов. Старо село вече е едно от малките населени места в община Сливен, населено предимно с потомци на тракийски беженци.